Айде да седнем на пейката. Айде. Ани! Отиваме на пейката. Здравейте. Ох! А това е болницата, която адски много мразя. Аф! Пейка! Пейка, бързо. Полека, полека. Тучи фрути! Моето свърши. Еу. Почти. Така. Така. Мамка му! Намокрих са те. Еми, така. Снимай малко мен. Добре. Спокойно. Не натискай копчето! Чакай. Ние тук сме, да. На болницата седнахме малко да пием. Това е традиция, да. Не знам каква традиция е да пием в болницата. Сок. Екзотик. Да. И всякакви такива глупости. На място, дето адски много мразя. Прословутата болница. На място, които умират много хора. Много. Ани, моргата? О, да. Ние отиваме в моргата. Чао! Чао, чао. До нови срещи.